Memorul scoate coada și aptură, grigă stâna că vii cu 6 care îți distranții. Дали не би могъл да създадете отново тази книга да се появи отново в българското литературно пространство? А помните ли кой е издател? Не ви чувам добре, жена. Издателството, помните ли кое е? Не чух. Аз знам за какво става. Да, добре. Здравейте, автора се казва Марсел Мижо. Книгата е преведена от руски, има доста фотографии, доста материали в нея. Съжаление, не знам дали българските издатели биха проявили интерес. Предполагам, че представлява много голям интерес за тези, които действително уважават творчеството на Зиопари, защото за мен това е един от, може би, гениалните писатели на 20 век.